помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Аз мисля, че на всички не е ясно, че ще бъде тежък, но мисля, че начина, по който се готви отбора и желанието, което има всички футболисти, и включително и в младите, да се доказват и да се налагат, мисля, че така ни дава основание да се надяваме, че ще се справиме. Сигурно е достигнал до вас информацията с решението на правителството да взема някакви мерки вече с тези бази. Даде се, може би, зелена улица, поне за сега на думи. Вие нещо тук нататък ще предприемете ли като клуб, с което да дадете така зор, както се казва на жаргон? Ние сме направили всичко, което можеше да се направи в последните години, включително и през миналата седмица това, което направихме с писмата, които инициирахме до министър-председателя, до областния управител, до столичния кмет във връзка с изразяване на нашето желание да финансираме и да инвестираме в базата и на Раковски, и в базата на стадион Георги Аспарухов. Лично аз се надявам и продължавам да съм оптимист, но не мога да разбера точно начина, по който се вижда като решение този проблем, който мисля, че не е толкова лесен и трябва в крайна сметка да се вземат законови мерки, и то спешни, за да наистина да има ефект от това, не само изразено желание. Добре, последно, разбира се, че Станимир Стоилов е човек, който трябва да говори за чисто футболната част в отбора. Според вас има ли места, зони в така отбора, където класата липсва? Където може да се иска още нещо повече сега. Ясно е, че може да кажем големи имена по постове, но говорим реално. Вижте, аз не съм специалист, не мога да коментирам, но мисля, че отборът е комплектован така, че на всичките ни места има добри титуляри и добри резерви. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.